запис. Добре. Така. Така. Виждате ли екрана? Да, Да. Окей, значи стрим изглежда работи. вече. Вижда се, да. Супер. Така, ще започнем с един нов проект. Нека да го кръстим за... Така. Аз реално тук може само някакви записки да си водите, тъй като няма толкова, нали, код, който трябва нещо да обърнем внимание. Просто да се запознаем с принципа. Така на тъмен фон добре ли е? Все пак навън си е слънчево. Ще смена цвета само. Вижда се. Да кажат, които са навън. Така би трябвало да е малко по-добре. Бисер, нещо не се чуваш добре. Бисер? Да. Да, малко по-слабо се чувате. И заглъхнал. Аз как се чувам? Идеално. Супер. Така, сега си правим пак класическото начало. Така. В типовете данни, които имаме в C++, много често понякога може да се случи така, че да използваме или да презаписваме дадени променливи на различни типове данни. Като цяло това се стараем да го избягваме, тъй като се получава загуба на данни. Ако примерно работим с цели числа, е по-добре да си работим с цели числа изцяло. Примерно, ако работим с int, нека навсякъде, където правим подобни преобразования с въпросната променлива от тип int и те да бъдат от int. Сега има изключение за unsigned int, но той просто хваща така известен диапазон от неотрицателни числа, което ще ни веднага наведе на мисълта, че имаме загуба на данни, ако в int напишем, нали, отрицателно число. Unsigned int не приема отрицателни числа. Затова, когато преобразуваме от даден тип в друг, има две основни така понятия, които са явното преобразуване или неявното. Explicit и implicit conversion, съответно. Какво представляват те? Нека вземем направо с пример да работим. Ще бъде най-добре. Нека вземем едно число, което е от тип integer. 4 байта отново. Има диапазон, който се обхваща от отрицателни числа и положителни. Да си го кръстим int value. С други думи, че това е променливата, която ще е от тип int. Да ни е по-удобно после със самия пример. Нека само да инициализираме без да й зададем някаква стойност. Съответно тази стойност служебно компилатора си задава каква да бъде. Сега обаче, ако вземем променлива от тип плаваща запетая или тип double и си я кръстим по някакъв начин, double value, и на нея зададем още тук в самия код някаква стойност, например 5,34. Така. Даже нека за примера просто зададем и на value, което е от целочислен тип, някаква стойност. Сега, ако искаме да изкараме техните стойности,
Даже може на нов ред, всъщност на нов ред ще е по-добре. Така, ако ги изкараме, само нещо се замисли компилатора, но мисля, че това е от записването с OBS. Малко по-бавно ще работи. Така, виждаме си, че си запазва самите данни по начина, по който сме ги записали. 5,34 и 4. Какво ще се случи обаче, ако връщаме се в случая, в който не сме задали стойност на целочисления ни тип и искаме да присвоим стойността на double при целочисления тип int. За целта използвам оператора за присвояване. Така. Сега това, което направихме, е, че на място на int value присвоихме стойността, която обаче е от друг тип. Тази на double value. Така, сега ако се опитаме да изпишем стойността на int value, според вас какво ще се получи? Като знаем, че int value е от тип целочислен, а пък double е от тип с плаваща запетая. Ще даде само петичка. Точно така. Долу запетайка. Точно така. Реално ще отдели само целочислената част. Ето, даже веднага, първо, че го изписва по този начин компилатора, отделяйки само цялото число 5. До точка. В момента, в който види точката, оттам нататък не записва. Отдолу компилатора веднага ни съобщава, ето тук на този ред, дава ни съобщение за внимание, warning, и ни дава оператора равно. И съответно ни предупреждава, че се опитваме да превърнем double към int. И ни предупреждава за възможен случай от загуба на данни. Това, което реално сега видяхме, е неявното преобразуване. Компилатора той сам, ето даже тук още се оплаква, компилатора той сам си преобразува самите данни. Единствено, което прави е, че ни уведомява в полето за евентуални грешки и си преобразува самата стойност. Трябва да внимаваме какви стойности преобразуваме. Тъй като ако, например, се опитаме от double да преобразуваме int и обратното, тогава вече имаме наистина предпоставка за загуба на доста сериозни данни. Тъй като ако работим с някакви дробни числа или имаме много редове, след много позиции след запетайката, цялата тази информация изчезва. Друг начин за преобразуване. Да? Как би се преодоляло това? Защото може да е важно за програма. Да, по принцип, когато се опитваме да преобразуваме данни, аз после ще ви пратя една табличка, която се опитва да ни покаже през какви стъпки за преобразуване трябва да минем, за да може да намалим максимално тази загуба на данни. Но, разбира се, има някакви ограничения, тъй като няма как да запишем число с плаваща запетая в някоя променлива, която е от тип int. Тъй като тя не е пригодена за подобна работа. Друг начин за... друг начин за... Само, че да? оставям, защото... Така, да продължаваме ли? Вижда се всичко наред, нали? Да, Да, окей. Да. Има два начина, които могат ни помогнат така да приложим явното преобразование. Компилатора си го прави сам, тъй че ние видяхме, ако просто присвоим различни променливи от различни типове данни, компилатора сам преобразува числото. Може да направим и C-style,
преобразование. С други думи, ние може да запишем преди самата променлива в какъв тип искаме да я преобразуваме. Което би изглеждало по този начин. Нека имаме пак някакво число. И също някаква променлива от тип double. То път ще го изпишем с долна черта, за да не се бъркаме от типа. Сега може да направим следното, както миналия път. На мястото numDouble присвояваме стойността на num. Това компилатора ще си го запише и няма никакъв проблем. Единствено, нали, ако споменем загубата на данни, трябва да се внимава. В нашия случай преобразуваме на double, искаме да присвоим int. Така че той отново ще присвои само целочисленото число, а няма да присвои точката и следователно, ако искаме нещо допълнително да запишем. Но в нашия случай няма как, тъй като работим с int. Така, какво представлява този system casting? Всъщност, след равенството, преди името на променливата num, записваме в скобки типът на данната, която искаме да преобразуваме. В нашия случай искаме числото num, което е записано на променливата num, да се преобразува към double, към такъв тип и по този начин да се запише. Тук трябва да внимаваме, че все пак този тип трябва да съвпадат. Сега, ако стартираме програмата, ще си запише 25. Също тя го записва, но ние така и така не я изписваме. Така, 25. Друг начин със същия пример за преобразуване е с преобразуването като функция. Единствената разлика, това function typecasting, е просто, че първо ще запишем променливата, която ще присвояваме и след нея, всъщност в скобки, ще запишем пък типа на променливата, който искаме да преобразуваме. Само секунда. Ние сега реално ще запишем double и в скобките ще запишем num. Когато го стартираме, ще получим същото, така че няма да има проблем. Исках само да ви обърна внимание на това как може видно да си определяме самия начин на преобразуване. Защото в вече други видове преобразования, като статично преобразуване, динамично, const и така нататък, които не се занимаваме с тях, реално това е от значение. Друго важно за присвояването, с което може да най-вероятно ще приключим с това, което исках да отбележим за днес, е преобразуването от character към целочислено число. По-рано се бяхме запознали с ASCII таблицата, само че ще отворя през Google, да е по-удобно. Ако изпишем ASCII table, малко по-бавно зарежда всичко, когато записваме, за което се извинявам. Така да видим, ако по-скоро ще да... Така. Това е главната буква A, която е с ASCII код 65.
По-рано в първата лекция видяхме как да може самите символи, които са на ASCII таблицата, да се представят в двоичен запис. Така че ние имаме някакво число в десетичен запис, което се преобразува в двоичен и така се съхраняват в паметта. Сега, как примерно ще напишем числото А? Избираме си някакъв, нека да бъде character C. Променливата се казва C от character и типа на данните съответно са char. Когато изписваме само един символ, използваме единичните кавички. Сега записваме на мястото на променливата си главната буква A. Ако и сега искаме да изпишем си, съответно ще ни изкара стойността А. Сега, обаче, ако създадем още една променлива, която да бъде от тип int, от целочислено число, и се опитаме да присвоим стойността на променливата си, която е от тип char, и изпишем стойността на тази променлива, то по пътя на логиката ще трябва да вземе от ASCII таблицата целочислената стойност на въпросния символ и да ни го даде, когато застъпваме променливата, която е от тип int, разбира се. Така, получаваме 65. Въпреки че тук използвахме символен тип, преобразувайки го към целочислен, получаваме всъщност стойността на символа от ASCII таблицата. Сега бих искал да проверя дали може да направим и преобразуване. Тогава в какви случаи ще го използваме като метод? Примерно такова преобразование може да ни помогне, ако примерно имаме задача, която ни кара да създадем функция, която взима един символен низ или един масив от символи, тъй като символният низ може да се представи по този начин, и да преобразува всяка малка буква в главна и обратното. И когато знаем, че може да преобразуваме променливи, които са от тип character, може да ги преобразуваме с числа, то по този начин ще ни е по-удобно да работим да изградим такава функция. Тъй Ние като... по този начин, Да, ние по този начин може да си проверяваме и ASCII таблицата без да я търсиме. между другото, да. Това също е много добра забележка и това може да направим. Сега само исках да проверя дали тук в тази версия работи следното. Сега ако искам да принтирам стойността на променливата си, така ако го изпишем, ние ще получим стойността като символ, с други думи главно А. Само по-бавно зарежда. Така. По-рано, като използвахме преобразуването, видяхме в нашия случай как е неявното преобразуване. Implicit. Просто създаваме променлива от тип int и присвояваме стойността. Сега обаче, ако зад тази променлива си, ако напишем така в скобки int, ще получим отново числовата стойност. Така явното преобразуване може да ни помогне, като ни спестява още една променлива, изобщо целия ред код и заделянето на нова променлива, на която да присвояваме стойност и вече да застъпваме нея. Още с оператора за принтиране на текст на конзолата може да преобразуваме типа. Също това много се използва, когато сменяме главни и малки букви. Буквално може да взимаме разликата между символите.
По-натам, когато работим вече с функции, низове и прочее, ще ви покажа една такава задача. Така да се върнем тук. Така, имате ли въпроси до сега? Не, на този етап. Трябва ли тази таблица да я знаем нещо? Не, винаги може да си я отваряме и да я използваме. И ако нали, понякога ни трябва нещо практически, по този начин винаги може да си преобразуваме някой символ. Окей.